Дай го задния джоб. Право, чувате ме? Здравейте и добре дошли. За мен е огромна чест, че ще започна първо с моята тема, която е изключително близка до моето сърце и много се радвам, че господин министъра започна също и спомена няколко думи за нея. Тя се казва Responsible Vulnerability Disclosure. Може би на повечето от вас, които са под една или друга форма в сектора на киберсигурност, работят или са заети, имате долу-горе някаква представа какво това представлява. На много от вас може би нищо не говори, затова първо да се представя. Аз казвам Миглен Евлогиев, занимавам се с киберсигурност, както се помня. Директор съм на InfoSec в PayHawk, сигурно сте чули. Адвокат съм на една идеология, че hacking is not a crime, нещо като ethical hacking. И разбира се, се занимавам, или поне се опитвам да се занимавам с киберсигурност в публичния сектор. Основах една фундация, казва се Българска фундация за киберсигурност и нейната идеална цел, освен превенция, е точно изграждането на Responsible Disclosure и идентифицирането и разкриването на подобни уязвимости в публичния и в частния сектор по отговорен начин. Сега, това, което искам да ви разкажа днес, първо ще започна с малко терминология, за да съм сигурен, че всички сме на една и съща страница и имаме едно и също разбиране за термините, които ще използваме. Искам да ви представя един стандарт, който по-скоро той е драфт стандарт, за това как подобни програми да се развиват за отговорно разкриване на уязвимости. Малко препоръки, тъй като имах възможността в последните години да реализирам няколко подобни програми, да координирам и от двете страни, т.е. аз самия да откривам уязвимости и аз да координирам уязвимостите в компаниите, в които съм работил. И разбира се, няколко добри примера от света, от GDI Foundation, това, което се опитваме да направим тук на една онлайн обучителна платформа, Школа БГ. Те може би под една или друга форма са пионери в това нещо, без дори да го осъзнават. И накрая ще завършим с господин Владимир Димитров от отдел киберпрестъпления в ГДБОП, да разкаже малко повече как това нещо би помогнало на обществото ни да бъде малко по-здравословно. Обещах ви малко терминология. Какво е уязвимост? Най-просто казано, уязвимост е някаква слабост в информационната система, която би могла да бъде експлоатирана било то чрез определени действия, изпълняването на някакъв код, някакви последователности или доведе до нещо, което е неочакван резултат от употребата на тази система. Може да е веб приложение, което да покаже чувствителни данни или да даде достъп до административен панел или нещо подобно. Какво всъщност означава отговорно разкриване на уязвимости? Отговорното разкриване на уязвимости е, най-просто казано, когато се натъкне някой на подобен тип уязвимост. Било то чисто опортунистично, т.е. разглеждали сме някакъв вебсайт, без да искаме да откриваме достъп до админ панел или нещо подобно и съвсем отговорно се свързваме с собственика на вебсайта им, споделяме как сме го открили и как биха могли да го поправят. Разбира се, има и не опортунистично откриване на подобни неща. То е когато умишлено някой търси уязвимост и разбира се, това може да свърши по неприятния начин, когато тази уязвимост може да бъде експлоатирана. И точно това е моята цел, точно това цели да се избегне. И когато ние като компания или институция, университет и така нататък решим да имаме подобна програма, ние казваме на етичното общество, на етичните хакери, казваме, окей да ни хаквате, няма проблем, моля ви спазвайте тази политика. Тоест, не ни дидосвайте, не ни бутайте сайта, ако откриете нещо, моля ви не го ликвайте, кажете ни и ние ще се радваме първо да го приемем, да ви благодарим под каквато и да е форма, разбира се, може да е и финансова и нефинансова. И точно това е следващата тема, така наречена Bug Bounty. В момента е доста интересна тема, има най-различни начини, по които така наречения Bug Bounty се реализира. Bug Bounty е най-просто казано да се получи някаква парична награда, финансова награда. Bug Bounty програмата може да бъде реализирана чрез медиатор компания, например HackerOne или BugCrowd, на която медиатор компания да прецени дали това, което е репортното, е с добро качество и дали наистина заслужава финансова печалба. И вече компанията да не преценява, или компанията, или институцията, или
учреждението, да не преценява сама, да не е абсолютно в пълния контрол, защото много често може да се случи тя на нещо, което е валидно, да го прикрие, да каже, всъщност ние знаем за това, няма проблем, няма да плащаме нищо за това нещо. Тоест има няколко начина да се реализира подобна програма, разбира се, low-cost начин е сами да си я реализираме и точно тук идва този стандарт Security TXT, за който ще ви разкажа. Сега, предполагам, сами вече сте си направили изводите, защо това нещо има смисъл. Не само в публичния и в частния сектор. Ако, например, вие имате или работите в компания, защо има смисъл за вас като бизнес, или ако, като най-просто казано, като граждани, защо има смисъл за нас. Най-важният смисъл е да превентнем, да предотвратим инциденти като NAPLeaks и други подобни инциденти. Тоест, ако има достатъчно много здравословно, етично хакерско общество, което открива, идентифицира и разбира се има правна рамка, т.е. когато идентифицираме нещо, ние не нарушаваме никой закон, не се запознаваме с господин Димитров, ние отговорно го оповестяваме и всички печелят от това нещо, защото се предотвратява изтичането на лични данни, компрометирането на лични профили, на финансова и друга информация. Другите причини, за да осъществим такава програма в нашата компания, получаваме структурирани репорти. Тоест, ако, например, ние сме една компания или публичния сектор и водим, да речем, пентест кампания. Пентеста има свойство да бъде ограничен от два фактора, време и бюджет. Да речем, може да е седмица, 2-3 месец, зависи колко можем да си позволим, докато подобен тип публична Responsible Disclosure програма ни позволява продължително да сме отворени към света и да казваме, окей, хаквайте ни и ако откриете нещо съществено, ние ще ви платим. Това е хубаво на това нещо. И така биха могли да привлечем хора, които имат малко повече свободно време и повече интерес и да се опитат да проникнат и да открият уязвимости в бизнес логиката ни, в компоненти на нашата система и нашите приложения, които биха имали по-голям return of investment, отколкото едноседмичен или двуседмичен или триседмичен пентест. Евентуално, не винаги е гарантирано. Също ни позволява да един такъв secure канал за комуникация с потенциалните етични понякога или не хакери, т.е. ние бихме могли да оповестим как да се свързват с нас по сигурен начин, защото е възможно нашият сайт да е компрометиран и някой да компрометира и каналите за комуникация, когато някой иска да ни каже, че сме компрометиран, някой друг добронамерен, този първият, който не е добронамерен, да го блокира това нещо. Също помага да отговорим на повторяеми въпроси. Например, дали имаме уязвимост в конфигурацията на определени компоненти, ние бихме могли това да го обясним в така нареченото Vulnerability Disclosure Policy и разбира се, можем да кажем какво е окей и какво не е окей да се тества. Другите бенефити за нас като общество най-вече, особено ако това се реализира в публичния сектор, помага да изградим едно така по-здравословно общество. Първо, по-здравословно от гледна точка да превентнем събития, както казах, като NAPLeaks и други подобни, а също и помага да дадем добър пример на новите млади лица, които идват в сектора по киберсигурност, което смятам, че за всички е положително. Превентва, full information disclosures, ликове, които оставят в публичното пространство, може би за винаги, и нашата лична чувствителна информация оставя за винаги в публичното пространство, всеки може да я търси, което е доста неприятно. И разбира се, редуцира работата на отделите по киберпрестъпност. Те биха могли да се фокусират върху истински сериозните и значими неща в киберпрестъпленията, отколкото да се занимават с уязвимости, които биха могли много лесно да бъдат предотвратени, тъй като когато има едно такова здраво общество, което си търси, намира, репортва, структурирано и си помага, ще бъде по-малко проблем. Няма да изчезне, но ще бъде много по-малко проблем. Обикновено една уязвимост, тя има един определен живот. Първо започва с създаването на проекта. Дали ще бъде вебсайт, приложение, без значение, и в един момент се появява някаква уязвимост. Всички по принцип проекти имат уязвимости, някои са открити, други са открити, но не са оповестени, така наречените Zero Days, и трети са все още известни. Тъй като киберпрестъпниците обикновено имат голям инсентив
и не само те, нали, има и компании по киберсигурност, които имат голям инсентив да откриват подобни уязвимости и да ги използват дългосрочно за своите цели. Например, те ако открият уязвимост в компонент или софтуер, който се използва международно, много такива примери има в близкото минало, те биха могли с месеци или години да го експлоатират. И ако, нали, имаме едно здраво общество, което помага за идентифицирането на такива неща, биха могли да си спестим, нали, подобни неприятни ситуации. Другата причина е, че има така наречените маркети за уязвимости. Предполагам, че повечето от вас са запознати с този любим за повечето от нас подкаст Darknet Diaries, епизод 98, говори точно за такива брокери на такива уязвимости. Тоест, ако някой злонамерен открие уязвимост в компонент или услуга, която се ползва от страшно много хора, може да се спечели up to $1 милион за това нещо, за да се използва за неприятни цели. В повечето случаи за киберпрестъпност или за управляване на масите или за кибертероризъм, който нали, би било хубаво да го предотвратяваме както можем. За това подобен тип програми, колкото повече съществуват в публичен софтуер, в софтуер с отворен код, в публични институции, особено, нали, в България, защото аз силно вярвам, че тук има много потенциал, бихме могли страшно много проблеми да си спестим за в бъдеще. Така. И сега, как да го реализираме това нещо в нашите сайтове и така нататък? Има един пропозал за драфт пропозал за стандарт, който структурирано, нали, да обясним на публиката, на обществото, как точно очакваме да се получават тези репорти за уязвимости. Т.е. казва Security TXT. Най-просто казано, поставя се един текстов файл в една определена well-known директория или в root директорията на нашето приложение. Бихме могли да го разположим и в публични или private репозиторите, в билдовете на нашите приложения, вътре, нали, да го инкорпорираме. Не е дефинирано от стандарта това нещо, но добра практика е, защото някой може да декомпилира вашето приложение, да го открие и да каже: хей, аз намерих API ключ тук, сега ще ви подсетя, че това не е окей. Но най-просто казано, в root директорията на нашия вебсайт ние оповестяваме как да се свържат с нас, споделяме какъв е secure канала, т.е. по имейл или друг начин, предоставяме публичен ключ, който потенциалните етични хакери биха могли да използват, за да криптират информацията до нас, за да не се случи така, че някой по пътя да я промени, блокира, нали, да ни превентне, да получим съответната уязвимост. И разбира се, можем да кажем няколко политики. Всъщност, можем да кажем, ние не имаме, нали, добри специалисти. Ей, тук ни е хайринг страницата. Това са хората, които преди това са открили уязвимости в нашия портал или сме платили или не сме, някакво баунти. И разбира се, мястото, където държим самото policy, т.е. там, където описваме с този документ какво е окей и какво не е окей да се прави. Аз лично препоръчвам мястото, където ще се съхранява публичният ключ, да е някакво third party, например Keybase или някое друго място, което, ако примерно вашия вебсайт е компрометиран и вие в него сте сложили security.txt файла и GPG файла, нали, най-просто казано, някой може да подмени ключа и от тук насетне вече с новия ключ вие не можете да декриптирате репорта и не можете да разберете какво се опита да ви кажат. И няколко добри практики как да реализирате подобни програми, защото имах, нали, удоволствието да се занимавам доста дълго време с такива програми. Както казах вече, структурирани репорти, можете да доставите канали за комуникация, може да е Keybase. Аз лично харесвам Keybase, защото е малко изнесено, не е на вашия сайт, не е на вашето приложение. Може да предоставите други канали, имейл обикновено се предоставя също. Може да отговорите въпроси. Много често се случва опортунистични репорти да се получават. Например, някой просто сканира хиляди вебсайтове за липсващи рекорди на SPF или нещо друго и казва, всъщност конфигурацията на вашето приложение е събоптимална и, нали, очаква някакъв баунти за това нещо. Ако има причини, поради които тази конфигурация е такава, биха могли в това полиси да кажем: това са причините. Моля ви, не ни пращате на репорти, защото и ние сме заети хора, искаме да си... Ако имате желание да участвате в тази програма, ето нещата, които бихме желали да чуем. Ако не, нали, живота и здраве. И разбира се, много важно в самата политика да кажете точно този list of exclusions. Най-важно е, нали, да няма volumetric denial of service, защото това не е точно уязвимост. В смисъл, може да е, нали, да не следвате добрите практики за high availability, scalability и така нататък, но в крайна сметка това си е кибератака под една или друга форма. Особено зависи как е реализирана.
Също субоптимална реализация на някакви конфигурационни компоненти, нали, best practice reports. Това наистина ли е уязвимост или просто, примерно, вие не сте сложили определен шифър или нещо, което се използва up-to-date? Self-XSS, DOM-based XSS, injection на определени хедери. Разбира се, има ситуации, в които част от тези неща биха могли да бъдат комбинация с други неща и да доведат до истинска уязвимост, но в повечето случаи рядко се случва. Enumeration на информация, която всъщност е already публична. Например, ние често получаваме enumeration на потребителски имена, които в нашата компания имаме. Да, но всеки може да отиде в LinkedIn и да напише името на компанията и да види всички служители в нея. Това наистина ли е, нали, data disclosure или не е? Вие може да определите какво е и какво не е. Разбира се, когато вие създавате подобна програма, вие определяте правилата. Дали това е честно или не, вие съдите, което не винаги е здравословно пък за хората, които репортват тези неща. Затова, ако компанията ви е голяма и има голяма обществена дейност, редно е да използвате такъв third party брокер от типа на HackerOne, които да бъдат истински медиатори и да кажат: да, вие сте казали, че това не е disclosure, но то всъщност е disclosure, защото, нали, има и друга сензитивна информация, която не трябва да бъде публична. Една от най-добрите примери за подобни политики е на BBC. Много ви препоръчвам, ако имате време и желание, напишете BBC Security Disclosure Policy. Много добре е описано абсолютно всичко. По най-добрата практика аз обичам да ги използвам за пример. И така, GDI Foundation. Това беше нещо, което мен ме запали по тази тема. Мисъл, аз съм занимавал с тази тема много преди да знам какво означава, но когато чух този конкретен епизод 88 с Виктор Геверес, имах, нали, шанса да проведа няколко разговора с него. Той ми разказа какво правят в Холандия по отношение на такъв тип програми и аз си казах: то ще е много хубаво и ние в България да имаме нещо подобно. И как може да стане това нещо, нали, да не е от един индивидуален човек, и решихме да създадем нон-профит, който се занимава с това нещо. Силно ви препоръчвам да изслушате този епизод. В него се разказва как за близките 5-6 години са открити милиони уязвимости в публичния сектор, в компании, в бизнеси, които са с най-различна критичност, от супер критични до висока критичност. Спестени са много пари и проблеми на публичното общество и на компании, много време на много хора. И така се роди, нали, идеята за една фондация, която се занимава точно с това в България. Тя се казва Българска фондация за киберсигурност и за щастие, аз разговарях с министра и за щастие те също паралелно развиват така наречената програма за отговорно, нали, разкриване на уязвимости. И решихме да си партнираме под една и друга форма. С Българския център за киберсигурност и управление на инциденти. Надявам се скоро това нещо да бъде факт, да бъде част от легалната, нали, рамка, да бъде политика, която да предпазва добронамерените, етичните хора, които искат да разкрият някаква уязвимост по такъв начин, че да е точно и ясно какво представлява престъпление, нали, и какво представлява отговорно разкриване на уязвимости, така че всички страни да са нали, предпазени от потенциални проблеми. И сега искам да ви представя, предполагам, повечето от вас са чували за Школо. Това е една обучителна платформа. Най-просто казано, те започнаха първо с онлайн дневник, след това се развиха страшно много с онлайн уроци и с много други интересни неща. Те, без може би да го разбират, са едни от пионерите на подобни политики в България. Преди 3-4-5 години бяха публикували подобна статия, която се казваше "Как да хакна Школо.бг". Защо? Защото са видяли, че в Google много от учениците, които използват тяхната платформа, са потърсили точно това, защото не са искали, нали, родителите им да видят въпросните оценки. Нали, нормално развитие на нещата. И те бяха публикували подобна статия. Бих желал да поканя. Сега е много интересно, защото първо ще поканим от една страна изпълнителният директор на Школо, Любо, от друга страна ще поканим един етичен хакер, един тинейджър, който е открил уязвимост след като се е вдъхновил от въпросната статия, и те са направили един вид, с този блогпост са направили един вид публична програма за, нали, разкриване на уязвимости. Ако може да заповядат на сцената Любо и Стоян. Привет! Привет! Ехо. Секунда. Ехо.
Ехо, чуваме ли се? Не. Ехо. Чува ли се? Окей. Що сложено? Привет, да започна аз или? Ще започнем. Любо съм аз. Приятно ми. Здравейте на всички. Значи, аз съм Любо, както разбрахте, от екипа на Школо. Ще кажа само няколко думи какво се случи през тези години. Когато започнахме още 2016-та, ние имахме 3 основни стълба, които бяха много важни за нас и все още са много важни. Първият беше юзер интерфейса, защото работят диаментално противоположни потребителски групи. От потребители на 13 до потребители на 65, които имат много различни потребителски навици. Втория много важен стълб за нас беше перформанс. Защото за нас е много важно системата да работи бързо. Защото ако не работи бързо, значи има проблем и потребителя не е щастлив от това нещо. И третия много важен проблем беше информационната сигурност. Защото ние работим с много голям обем от данни и разбираме, че това е доверие. Доверие, което са гласували училищата към нас. Реално, защото си говорим за информационна сигурност, но много хора не си дават представа какво е това нещо, яде ли се, пие ли се. Мислете за информационната сигурност като за здравето. То е нещо супер важно, но обикновено хората взимат някаква мярка за него, когато стане проблем. Реално те са реактивните и взимат след това мерките. Ние за това сме от малкото хора, които взимаме проактивно мерките и затова всяка година минаваме penetration тестове от външни фирми и отделно си имаме вътрешни разписани процеси как да се случва това нещо. Но понеже, както и Миглен каза, има много ученици, които имат ентусиазма, времето, желанието и мотивацията постоянно да чувъркат някъде нещо и да се опитат да направят нещо да направят. И ние си дадохме сметка, че тези хора, те реално искат да помогнат. В смисъл, някои от тях. Те просто искат да помогнат, просто трябва да ни се предостави средата и възможността те да помогнат. Те реално са в помощ на бизнеса, когато отговорно казват, човек, тук имаш един проблем, фани си оправи проблема, да не стане по-голям проблем. И ние за това още през 2018-19 написахме тая блог статия, че какъвто проблем сме намерили, ние сме насреща. Разбира се, не сме го формулирали толкова добре и структурирали, където трябва да поработим, но реално ние приветстваме и адмирираме всякаква помощ. В смисъл, защото това за нас е мисия и всеки, който е готов да ни помогне по един или друг начин, ние сме насреща да поговорим с него. Като разбира се, през годините е имало и случаи, които няма проблем, но ни го репортват като проблем, което гълта малко време, но така работи света. И сега Стоян може да обясни какво точно се е случило. Ами, какво точно се случи? Чувам се, нали? Да. Значи, аз съм Стоян Колев първо, от Бургас, от професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации. И въпросното нещо, което открих е IDOR или Insecure Direct Object Reference. Въпросното нещо представляваше, че отидох да си генерирам репорт за оценките и там съответно имаше информация различна от оценките. Примерно къде живееш, егенето ти, как се казваш. Мисля, че имаше и за номера, но не съм точно сигурен. Така де, лична информация. И това, което направих е, ако мога да дисклоузна какво точно. Как точно го направих? Така. При по-заявката, за да се генерира съответния репорт, имаше видим параметр, така ще кажа, който беше някакво ID и просто реших да го променя. В смисъл, пише само ID, не точно Student ID или нещо подобно. И реших да го променя, съответно, добре. Съответно се генерира репорт за ученик, различен от мене. И така пробвах няколко пъти, за да се потвърдя за себе си и разбрах, че достъпвам информация, която не трябва и не е моя. Съответно, записах един клип, как правя пок на съответното видео, на съответното vulnerability и пооформих някакъв репорт, събрах си там
подходящи думи и така нататък. И го изпратих на школо, всъщност на един от тим лидовете. И след месеци нещо подобно, получих отговор, в който се казва, че ще се заемат с оправянето на съответното фунерабилите. И след още някакво време получих отговор, че съответно е оправено и искаха да се свържат с мене, да говорят с мене, съответно получих и награда, няма да казвам каква. Как се мотивирах? Просто една сутрин станах от леглото, някъде към 11 мисля, че, и се седнах на лаптопа и реших просто да проверя, да се разровя в школа. Не е нещо особено, защото си го бях наумил и да, малко поразцъках и така беше. Съответно го открих. Да. Също един път или два пъти, всъщност няколко пъти, се възползвах от уязвимостта, да, признавам се, за лични цели. Ама не мисля, че беше кой знае какво, тъй като гледах да целя хора от нашето училище, а не от друго. Така ли, стана. И ами да, това беше. Да. Страшно много благодаря на Стоян. Той е само на 17 години и специално днес дойде от Бургас да ви разкаже тази история. Той сега е и отличник на класа. Идеята беше да ви покажа един интересен пример точно от подобен тип разкриване, отговорно на уязвимости и както виждате има страшно много потенциал, не само в хората, които сме тук и се занимаваме под една и друга форма с киберсигурност, а и младежта има интерес към това нещо. Аз силно вярвам, даже малко съм като както Светлин Наков иска да превърне България Силициевата долина на Европа, моята лична цел е да превърнем България Израел на Европа по отношение на киберсигурност, т.е. сме водеща сила. Надявам се, че ще стане и силно се надявам, че тази конференция е началото на това нещо и се радвам много да ви видя тук. Сега, преди много години, когато бях долу-горе на възрастта на Стоян, аз също се занимавах с уязвимости и аз също някои ги оповестях, други не. И следващия гост имах честа така да се запознаем с него, да ме събуди буквално и преносно, не на повече от километър от тук. И идеята ми беше да го поканя да разкаже как подобен тип ситуации. Първо, това е и моята лична цел. Младежи като Стоян да не бъдат събуждани от господин Димитров и неговите колеги, ами да могат отговорно да предоставят такива типове уязвимости на обществото и на компаниите и така да имаме едно здравословно общество. Това е моята лична цел. Благодаря на господин Димитров, че е тук и ще се радвам, ако може да ни разкаже дали са срещали подобни инциденти и какво мисли за случая с Стоян, как това ще помогне на публичния сектор. Имаме ли микрофон? Да, Здравейте от мене. Чуваме ли се добре? Да, Владимир Димитров се казвам. Аз от около 20 години съм полицай. Последните 13-14 години се занимавам с разследване на киберпрестъпления. От около година и половина съм ръководител на отдел киберпрестъпност в ГДБОП. ГДБОП е съкращение от Главна дирекция борба с организираната престъпност и е специализирана структура на Министерството на вътрешните работи за борба с организирана престъпна дейност. Тъй като знаете, обикновените престъпници, един или двама кръци, хора, които продават наркотици, това е проблем, най-общо казано, на обикновената полиция. Но когато има трайност на сговора да се извършва конкретно престъпление или няколко човека имат конкретна цел, това вече предполага необходимостта от по-сериозен ресурс и затова преди години е създадена Главна дирекция борба с организираната престъпност, която има по-сериозен ресурс и човешки, и финансов, и материален, за да разследва подобни организирани престъпни групи. Та преди години някой е решил, че Българското национално звено за борба с киберпрестъпността трябва да е в ГДБОП, предвид също и международните контакти, които ежедневно извършваме.
Българското национално звено, отдел киберпрестъпност е от около 40 полицейски служители и офицери от МВР, които се занимават с разследване на над 15 различни кибер и киберсвързани престъпления. Сега Миглен каза, че сме се запознавали, аз не го помня това нещо. Естествено, ако се разровя в документите си, ще намеря за какво сме се виждали, кога и как, ама нямам спомен, защото просто ако тръгна да помня всички случаи, най-вероятно трябва да получа някакви психически отклонения. За мен просто е работа подобни случаи и много често се срещаме с всякакви кибер и киберсвързвани престъпления. Например, не знам дали знаете, един от най-големия проблем, като става въпрос за киберпрестъпност в България и в Европа и в света, е едно нещо, което ние му викаме сменен IBAN. Английският термин е Business Email Compromise. BEC, той е измислен преди около 15-17 години от Федералното бюро за разследване и най-общо казано става въпрос за северноафрикански организирани престъпни групи, които с фишинг имейлче влизат в имейла на някаква българска фирма, внимателно следят кореспонденцията на българската фирма с техния контрагент от Китай. Българската фирма внася някакви тръби за някаква вентилационна техника. Единият път ще е фирма, която внася вентилационни тръби, другия път ще е фирма, която внася дронове. На всеки 10 дни при нас има пострадала фирма от BEC. Северноафриканските организирани престъпни групи внимателно следят имейл кореспонденцията. Ако става въпрос за над 15-20 хиляди евро, почват да работят по този случай. Понякога регистрират typo-squatting домейни, за да могат да пренасочат кореспонденцията между тази българска фирма и техния контрагент и в конкретно избран момент просто изпращат едно имейлче или като видят, че китайската фирма е изпратила на българската фирма имейлче, моля ви платете за този стария инвойс, защото когато две компании международни извършват търговска дейност, преди няколко години имаше марш от около $500 000 Сега е по-малък марша. С една дума, взимаш стоката, плащаш след 3 месеца. Когато китайската фирма изпрати имейлче, прикачват едно PDF-че и казват платете тази проформа фактура за стока, която сте получили преди това и хакерите, които следят тази кореспонденция, просто изпращат ново имейлче или правят специален филтър, въобще да не го получи получателя това имейлче. Както и да е, в новото имейлче те казват заради короната или заради това, че банката ни не може да получава плащане, моля ви изпратете следващите 70 хиляди евро не на сметката, която 10 години ни плащате в China Construction Bank в China, изпратете го на нашата дъщерна фирма в Хонг-Конг. Най-вероятно някои от вас ме изгубиха, но това на всеки 10 дни има пострадала българска фирма при нас от нещо подобно. BEC, сменен IBAN. Сумите са от 50-70 хиляди евро нагоре. Тези организирани престъпни групи, които променят IBAN-ите, те не се занимават с получаването на парите, те използват услугите на други организирани престъпни групи, които перат пари, но предполагам, че нямаме много време, аз с дни мога да ви говоря за подобни киберпрестъпления. Сменения IBAN, BEC-то е най-големият проблем, като става въпрос за кибер свързани престъпления в България. Романтичните измами са друг огромен проблем, който срещаме. Във Фейсбук се запознава възрастна българка с американски генерал, който е базиран преди беше в Афганистан, сега вече е в Сирия. Влюбват се виртуално, той обещава, че ще дойде в България и по този начин българката си продава 3 апартамента, земи по морето и му изпраща 300 хиляди евро на 17 различни транша. Единия път по банков път на турски банкови сметки, другия път и дават сметка в Португалия. Имахме една госпожа, която беше стояла цял ден на битомата в Интерпред да вкарва пари, защото те й дали QR кодче на имейла и тя отива на битомата, сканира QR кода и вкарва пари. Проблема беше, че 1500 лева на транзакция можеше само да вкара и цял ден стояла там. Инвестиционни измами, това е друг огромен проблем, който срещаме. Български бизнесмен инвестирал е няколко стотин хиляди евро уж в някаква платформа, на която ще търгува с нещо си, дали ще е крипто, дали ще са акциите на SpaceX. Накрая остава без няколко стотин хиляди евро този бизнесмен. И имаме също много сериозен проблем с детска порнография. Докато си говорим, в момента има около 300 IP адреса в България, български IP адресчета, които свалят подобни материали. Това се случва чрез специфичен софтуер, в специфични, няма да ги казваме сега какви, групите са peer-to-peer мрежи, но има около 300 IP адресчета български, които свалят детска порнография. Петък вечерта стават около 500, 20% от тия IP адресчета са VPN-и на няколко фирми, има няколко международни фирми, които имат IP рейнджове в България. Интелектуалната собственост, торент тракерите. Това също е много сериозен проблем, тъй като се нарушават авторските и сродните права и чуждестранни компании губят милиони долари в резултат на това, че
Северна Македония, България, Турция, Молдова и част от Украйна свалят от Замунда и подобните торент тракери незаконно съдържание. Да не говорим, че много младежи свалят от там кракове за игри или някакъв софтуер, чрез който се заразяват компютрите. И тук стигаме до друг огромен проблем, който според мен е най-сериозното кибероръжие – ботнет мрежите. Аз преди около 15 на години чух за първи път тази дума ботнет и на практика не знаех какво е това. Но ботнетите са като колите на практика. Група от хакери или хакер заразява компютри, намерил е някакъв начин да заразява компютри и той си прави негова ботнет мрежа. По-малкият вариант на ботнет мрежите са ратването. Термина е ратване. Някой младеж сваля някакъв рат, това е хакерски инструмент, чрез който си правиш компютърен вирус, разпращаш го обикновено по имейл до някого и му ратваш компютъра, заразяваш му компютъра. Та ботнет мрежите са малко по-голяма, на по-голяма скала ратване. Доколкото знаем, има около 10, 20, 15 на световната сцена големи ботнет мрежи, които оперират. И пак ви казвам, ние виждаме заедно с нашите партньори от Федералното бюро за разследване на САЩ, от Европол и Интерпол, че ботнет мрежите се използват изключително умело от тези киберпрестъпници, за да се извлича информация от тях. Имам предвид, че докато ние си стоим и говорим с вас, в България има няколко десетки хиляди, никой не знае колко са заразени компютри, които са част от една или друга ботнет мрежа. В разследване, което сме водили преди 1-2 години, стигаме до един IP адрес, от който се е случило нещо лошо. Единия път ФБР ни казват един IP адрес, другия път ни се обаждат от холандската киберполиция, която е една от най-активните на европейската сцена, като става въпрос за разследване на киберпрестъпления. И ние виждаме, че този IP адрес е свързан с няколко различни разследвания в Австралия, в Холандия, в САЩ. Отиваме, намираме IP адресчето, то е някаква гумаджийница в Люлин. Човека казва, аз имам един компютър, едвам го намерихме, той беше с един пръст прах. Този компютър вика, един мой приятел ми доставя интернет на кабел, ама аз го ползвам само защото имам една камера пред гумаджийницата да снима денонощно. Този компютър беше едно Windows XP, без антивирусна, който седне там от работниците в тази гумаджийница. Един си отваря и АБВ почтата, друг гледа порно, трети сваля някакви торенти. И в този компютър имаше няколко хиляди компютърни вируса, но хубавото беше, че долу-горе беше хубав ръмта и процесора бяха хубави, нищо, че беше скрит под някакво бюро. Интернета беше бързичък и затова денонощно работеше този компютър и просто хакерите са го използвали като стейджинг сървър. С една дума не хакват от него или пък просто от него прескачат на друг сървър, за да извършат нещо неправомерно. Пак ви казвам, единия път е различно дело в Америка, в Австралия, но пак повтарям, ботнет мрежите са огромен проблем, който ние виждаме и голяма част от нашата работа е насочена към превенция. С една дума, наши партньори, най-често са Федералното бюро за разследване на САЩ, които са световен лидер в борбата с киберпрестъпността, да ни помолят да свършим нещо, например, като това да изземем някакъв сървър в България, който се използва от хакерска групировка, или пък да разпитаме някой българин, който е съдействал или пък е участвал в някаква престъпна схема. Като говорим да се върнем обратно на темата за споделянето на информация, която е установена, Стоян, това, което показва преди малко, само искам да ви напомня, че трябва да сме внимателни, тъй като нашия закон е доста стриктен, като става въпрос за нерегламентиран достъп. В наказателния кодекс са описани компютърните престъпления, предстоят промени в наказателния кодекс, които не съм сигурен дали ще се случат. Народното събрание ще прецени дали да приеме нови закони, при които ще се увеличат наказанията за хакване, най-общо казано. В момента огромна част от киберпрестъпленията, като нерегламентирания достъп, извличането на бази данни, унищожаването на компютърно-информационни данни, унищожаването на информация в чужда информационна система са така наречените леки престъпления. С една дума, под 5 години затвор се предвижда в нашия наказателен кодекс, но предстои голяма част от тези киберсвързани престъпления да бъдат вече предвиденото наказание да бъде за тях до 6 години, което ще ги направи тежки престъпления и съответно ще има възможност, най-общо казано, ще ни се развържат ръцете да използваме и специални разузнавателни средства и да използваме и други законови методи, за да разследваме киберпрестъпници. Всеки ще се съгласи с мене, че
нищо чудно и някои от фирмите, в които вие работите или представлявате, да са били обект на хакерски атаки. Всеки ще се съгласи с мен, че това е изключително неприятен инцидент, при който на практика може да бъде разрушена дейността на цяла фирма. Но от друга страна, добронамерени младежи като Стоян, който преди малко говори, имат също изключително важна роля, тъй като те това, което намерят и го предоставят на фирмата, естествено, че фирмата ще вземе мерки, ще затвори конкретна дупка или ще промени нещо в сайт, в някаква информационна система и това на нас ще ни спести работа в последствие. Да не говорим, че и цялото общество ще има ползи, тъй като няма да се разпространят лични данни и на други, защото Стоян е установил, че може да дръпне на практика почти всички, които са се регистрирали в школа, ако отдели време и желание. Но като става въпрос за добронамерено хакване, така да го кажем, пак напомням, трябва да сме много внимателни, тъй като имали сме случаи, в които идва при нас пострадала фирма и казва, с нас се свърза някакъв си кльомба ProtonMail и той ни прати снимка на името на базите ни данни. Не е извлякал базите данни, но само името на базите данни е категоричен индикатор, че той е осъществил нерегламентиран достъп. Много е важен момент, в който трябва да се спре. Както Стоян каза преди малко, видях, пробвах нещо и спирам. Много е важен също и момента с това какво е целял хакера да направи. Дали както Стоян е опипал почвата, видял е, че има проблем, веднага е спрял и е направил видео и им го е предоставил и оставил своите контакти в последствие за по-нататъчно взаимодействие с фирмата. Или пък както това неизвестния с ProtonMail е номерирал базата данни, вземал най-вероятно е извлякал част от базите данни и под анонимността на ProtonMail се е свързал с фирмата, като най-вероятно неговото желание е било да изнудва фирмата. Така че границата е много тънка и тъй като в момента не съществува правна рамка за етичното хакерство в България, просто трябва да са внимателни всички. Това искам да напомня. Много благодарим. Ако мога да използвам примерите, които господин Димитров каза за бизнес, имейл компромайс и за ботнет мрежите, ако имаме едно здравословно общество, което си помага по отношение на разкриването на уязвимости, бихме могли да спестим на бизнеса, на публичния сектор много подобни проблеми, много подобни инциденти и атаки. Те ще имат по-малко работа да занимават с това и ще се занимават с всичките, според мен, престъпници, които хостват определени видеоматериали. И ще можем наистина да се фокусираме и да спестим и на бизнеса, и на публичния сектор много средства, пари и проблеми. И другото нещо по отношение на законовата рамка, тя в момента се надявам да се променя, в момента се променя и се надявам скоро това да стане и факт, за да може да бъдат ясни границите, какво означава отговорно разкриване, къде е границата, докъде точно можем да тестваме нещо и докъде не можем. Така че да не се налага да се запознаваме с неговия отдел. Благодаря ви много, че сте дошли днес и сте отделили от времето си. Благодаря на господин Димитров. Моля. Да, разбира се, че просто искам да благодаря на всички. И сега, ако желаете, въпроси? Ако има въпросчета. Да, особено към господин Димитров. Да. Значи въпросчето е нещо правили се, за да се създаде тази рамка за доброволното споделяне на информация от етично хакерство. Доколкото знам, в момента няма правна рамка. Дали се прави нещо също, не съм сигурен. В момента се пише с партньорство между Държавна агенция електронно управление и ЦЕРТ, GovCERT. Така че се надявам да бъде действителност скоро. Да. Значи въпросчето от господина там е колко са ефективни наказанията до 5 години за киберпрестъпленията, нали така? Дали има някой, който е осъден? Има, например, ще кажа хакера от Пловдив, Инстакила, който сключи споразумение. Арестувахме го за това, че беше осъществил нерегламентиран достъп до компютърна информационна система на една фирма, няма да казваме коя. Дали има? Има, да. Дали са достатъчни тези наказания, които са предвидени в закона? Според мен трябва да се завишат лекичко. Това се планира в следващите изменения в наказателния кодекс. От друга страна пък имаме част от обществото, която казва,
това на практика ще ни направи полицейска държава, защото виждате ли, полицията си прави каквото си иска и ще вземе данни за моя IP адрес и ще ме следи аз какво правя. Но това далеч не е така, тъй като всеки вика, примерно, Владимир Димитров от отдел киберпрестъпност каза да ме арестуват. Няма такова нещо. Когато правим нещо, когато отидем да арестуваме някой хакер, това е съгласувано и с прокуратура, знаят 50 колеги там, които работиме, знае ръководството на Главната дирекция за борба с организираната престъпност, ръководството на Министерството на вътрешните работи. Всеки вика, полицията ме арестува, те ме нагласиха. Няма такова нещо. Всичко е изключително правно регламентирано. Ние работиме по толкова вътрешноведомствени актове в Министерството на вътрешните работи, наказателния кодекс, наказателно-процесуалния кодекс, в който са описани как се събират доказателства. Така че най-вероятно поради неинформираност и незнание част от обществото си мисли, че подобно завишаване на престъпленията ще развърши ръцете на полицията, за да работи против обществото, наобщо казано. Други въпросчета? Къде е разликата между киберпрестъпност и откровено незнание и глупост на човека, който е станал жертва на киберпрестъпност? Давам пример със следната ситуация. Вие казахте, че някаква жена си е продала земите да даде пари на някой военен. За мен това реално погледно не е престъпление. Къде е тази граница? Значи господина там пита къде е границата между киберпрестъплението и неинформираността и незнанието на обществото, нали така, на жертвите. Отповедната глупост на някой индивид. Ами да, ама аз не мога да я кажа тази дума пред вас, затова казвам неинформираност и незнание. Ти я каза, не съм я казал аз, но много често се срещаме с подобни неща. Да, много ни стресират и нас. Например, но идва бизнесмен при нас, казва, запознах се в Tinder с една жена, тя е от Южна Корея, после си чатихме в WhatsApp и тя ми каза едно сайтче да се регистрирам, аз се регистрирам там, обаче първата вноска е $1 милион. Аз си казах, че нямам $1 милион, имам $400,000. Тя каза, аз ще дам другите 600 и тя ми захрани $1 милион. А то е ясно, че тя е направила сайта и тя може да му направи вътре не 1 милион, 3 милиона да пише. Ама той човека вика, тя ми праща снимка, как прави на здраве. Ама викам, поне пише ли ти името на един лист да ти беше написала, да ти снимала? Не. Да, незнанието и неинформираността, няма да казвам тази дума другата, е голям проблем за нас, но въпреки това те са жертви на киберпрестъпления. Тая госпожа, дето си е продала имоти и ги е пратила на измамника, който се представя в Фейсбук с някакви имена, тя е жертва. Така че ние сме длъжни по закон, това е компютърна измама, в член 212а от наказателния кодекс пише, който въведе някого в измама, в заблуждение, като въведе или промени компютърни данни, естествено Фейсбук профила, се наказва с еди-какво си, естествено и като нанесе щета на жертвата. Така че инкриминирано е, има го като престъпление компютърната измама. Това, че жертвата е неинформирана, е друг проблем. Точно заради това трябва да... Това е и част от киберсигурността, защото киберсигурността е изключително общо понятие. И много често, като говоря с хора, бъркат киберсигурността с киберпрестъпността. А киберпрестъпността е много малка част от киберсигурността. Да използвам случая да ви напомня на всички, че като говорим за общото понятие киберсигурност, говорим за 3 неща. МИС, мрежова информационна сигурност, противодействие на киберпрестъпността и киберотбраната. Това са 3 основни компонента. Малко го обърнахме на лекция, ама други въпросчета. Този администратор дали носи някаква отговорност? Значи въпросът от господина е дали администратора, който знае, че има някакъв проблем в неговата система и не взема мерки, дали после... Може ли да допълня? Да. Извинявайте. Те са 2 казуса всъщност, или подказуса. Единият вариант е когато администратора не е предприел мерки.
защото е мързелив, защото е... Или другия вариант е, когато шефа му не му е дал пари, за да си оправят нещата. След което възниква някакъв казус, дружеството губи пари, губи имидж и така нататък. И някой път се опитват, да кажем, собственика на бизнеса да има регресия към администратора. В смисъл... Ами трябва по частен път да съди този администратор, който най-вероятно вече не е част от тази фирма, да докаже пред съда в частно дело какви са зловредните неща, които са се получили в резултат на немърливостта на този администратор и съответно да... Имате ли такива казуси при вас? Рядко, да, имаме. Ние по-скоро се занимаваме с наказателно-правната част, когато има престъпление. А вече престъпление е някакво. Аз това се опитам да разбера, това престъпление ли? Защото в един момент се знае, че нещо... Не, немърливостта не е... то не е немърливост, те се знае, че там има нещо, което трябва да бъде оправено. Само да... малко дам кларификация. Това по-скоро като дефиниция би било отивало към insider threat, защото човека поради неангажираност, немърливост, мързеливост или нещо друго, или допусната човешка грешка, се случва инцидент. За съжаление... 63% от вектора е инсайт. За съжаление или не, това не винаги нарушава правните рамки. Не само в България, и в чужбина. Тъй като съм работил по международни инциденти в Щатите, понякога те просто нарушават вътрешно фирмените правила и единственият начин този спор да се разреши е чрез частен съдебен път. Просто защото няма нерегламентиран достъп. Достъпът е регламентиран. Той е човек, служител на тази компания. Това е огромен риск за повечето компании със сигурност. Просто не е престъпление от наказателното право, а е престъпление по немърливост или така наречения insider threat. Трудно е да се подведе под, според мен, съдебна криминална отговорност подобен администратор, просто защото той работи за въпросната компания. Той може дори да купае криптовалута, това пак е нарушение на вътрешните фирмени правила. Честичко се случва. Знам, точно за това казвам. Така че трудно е. Знам, че има още въпроси, ще съм още 2-30 минути тук. Да, ако имате въпрос, нямаме време, така че преминаваме към следващата презентация. Благодаря ви много. Ако имате въпросчета, после ще се видиме.